Браво! Здравейте! Приятно ми е да съм тук. Реших и аз така леко по-дарк да започна в чест на ретроградния Меркурий, да излезе да хуем в него. Но пък ще опитам да освежа до края. Сън. Усещам, че полетам нагоре. После черна ръка ме сграбчва и къса крилете ми. Перо по перо. Събира ги в шепа, издухва ги срещу вятъра и ме пуска отново надолу. Полетът променя посоката си. Падам. Точно преди да докосна земята ми става ясно. Аз сънувам. Слънцето блести в очите ми. Време е да се събудя, да изляза навън, да разперя криле и да полетя. И както в съня да скъсат крилете ми. И както в съня да не падна. Браво! Нюанс. С черните си обувки сивите хора крачеха по осветения до бяло булевард. Чакаха синия тролей да внесе малко цвят в безцветното им ежедневие и се смееха на човека с шарените панталони, който и днес беше решил да е усмихнат. Това за София става. София, да, писано е в София, става въпрос за тролей номер 2. Абсолютно. Да, може, горе-долу е там, на площад Македония някъде се реди, така че може. Само да видя къде ми беше другото, че достатъчно добре, Ники, съжалявам. Може да и задавате неудобни въпроси за наказание. Няма проблем. Отговарям. Както днес съм ми забихали, няма хай. Добре, не, от пустинен пясък. Направена съм от пустинен пясък. Петите ми са по-груби от асфалта, по който стъпвате. Ръцете ми белязани от рани. Лицето ми ожулено от вятър, студ, дори и слънце. Тялото ми е платно за белези, но водата все някога и това ще измие. Някога, когато отново стана пясък и от мен поникне цвет. Това е едно последно, което е ново и е доста различно. Чакам си неудобните въпроси. Корени. Аз помня корена. Зная, че съм българска, и гръцка, и тракийска, и кой знае още каква, но от Господа. От светлина и обич ваяна, и без мъките на напана родена. Аз съм изгрев, и залез, и радост, и болка. Минало, настояще и бъдеще, които в едно се преплитат, да се поклонят на Бог. И толкова. Сега съм ви достатъчно. Благодаря. Ти е неудобния въпрос. А, добре. Поетично. Кога за последно прави любов с вятъра? С вятъра? Днес, докато ме духаше насам, като идва. Даже опитах и аз да му духам обратно, ама нищо не се случи. Благодаря ви, беше ми приятно да ви почета и ще се радвам да чуя останалите прекрасни неща. Браво! С някоя следваща символичност. Сега се опитам да си намеря. Човек е добре да живее, се някой трябва да чете. Понеже файла ми е назад, тъй като пиша постоянно. Но си го намерих, за жал, за ваша жалост. Ай, чакаме.